Добър ден! Ето и я кожата. Седа си аз при бариерата и тая пасе. Овцата. И бариерата пада. Наредиха се там да чекат мотор с кош, конска руца и лека кола. Москвич. Чекат да мине влак. И както си чекат, мотора даде назад по инерция и удари коня. Каруцаря се ядоса, слезна и удари моториста. Тогава обаче се ядоса моториста, слезна от мотора и удари коня, защото каруцаря така бая е дърбеш. Тогава пак се ядоса коня, върна назад и удари москвича. Те тогава пък се ядоса шофьора. Той се смееше до тогава, слезна и удари каруцаря. Аз ги гледам и се смеем, ей! Какво пък чак толкова е станало, нали? Все едно, че съм на кино. Влака мина, бариерата се дигна и у нея де се биеха, почна да се смеят. Какво се смеете, викам, бе, чак пък, нали, толкова, какво пък е станало, нали, толкова станало пък чак толкова. А у нея ми сочат нагоре към бариерата и си умират от смех. Като погледнах нагоре, какво да видя? Овцата виси обесена. Моята овца. Бях я вързал за бариерата да гледам как се бият у нея и да не избега. У нея се качиха кой на какво можа и си тръгна. А аз седим и чекам бариерата да падне и да си пребера овцата. Прибрах си я, удрах я кожата. Па си викам да им кажем на тези хора, поне данъка да ни плащам. Затова и така дойдох да им кажем на тези хора, нали, да ни плащам пак данъка, разбираш. Това е. Аз ще си ходя, нали, данъка. Мерси.